Хора, мога да ви кажа, че вече сезон 2 на Кралната стена, събота от 10 часа, Йони Мастер БГ, в моя канал излиза Кралната стена. За сега сам ще направя трейлера и след това още днеска ще го направя, за да са наясно приятелите ми, че Кралната стена ще има пак сезон 2 и сезон 3 ще излезне след Хелоуин ще излезне сезон 3. Пък сега 1 месец и 2 дена, 1 месец и 6 дена ще почва Кралната стена до юли месец. Ще видим по календара. И да, до 6 юли явно ще свършваме. До 6 юли свършваме. И Хелоуин чакаме и да. Те празници трябва да минат и 5 октомври от 10 часа сезон 3. Така че да са наясно приятелите ми, сам ще направя трейлера с аз ще бъда клоунинга й. Окей. Разбрахме се. Бам!